Отборът на Черно море постигна първи успех в контролните си срещи по време на зимната пауза в шампионата. Моряците победиха Вардар Скопие с 2-0. Първият опасен удар по посока на една от двете врати също беше в сметката на варненци. Още в третата минута Дани Кики стреля от границата на наказателното поле, но топката премина на сантиметри от страничната града. Три минути по-късно Аристот Нунгала засеча с глава центриране от корнер на капитана Георги Илиев, но македонският вратар успя да избие. В следващите минути на два пъти Родриго и веднъж Радослав Василев опитаха да поразят вратата на Вардар, но и стрелите им минаха в страни от целта. В 37-та минута Черно море поведе в резултата. Аристот Нунгала получи пас от дясно, финтира бранител и разстреля стража на Вардар за 1-0. През второто полувреме треньорът на Черно море Илиян Илиев направи доста смени и даде шанс за изява на почти всички футболисти, които са на лагер в Турция. В 74-та минута влезлият като резерва Мехди Фенуш оформи крайното 2-0, като се възползва от добро подаване вляво от вратата на Вардар. Следващата контрола на Черно море е на 30 януари срещу украинския Олександрія. На 1 февруари отборът се прибира във Варна. Ако Черно море влезе в първата шестица, ще сме по-спокойни и ще дадем шанс за изява на повече млади футболисти от школата на клуба. Това каза в интервю за колегите от Спортал наставникът на моряците Илиян Илиев. Той не скри, че подготовката на отбора в Турция върви по план, контузените Панайотов и Божилов се възстановяват, а новите Родриго и Панов се адаптират успешно към тима. Илиян Илиев допълни още, че основната цел пред Черно море е да изгради отбор със собствен стил на игра, който да излиза без притеснение срещу всеки съперник. Наставникът на моряците коментира и строежа на новия стадион Варна, като отбеляза, че на обекта всеки ден се работи. По думите му, обсъжданото в последно време увеличаване на капацитета на съоръжението, по всяка вероятност, ще удължи срока за изграждането му. Според Илиян Илиев, градът и България имат нужда от подобен нов и модерен стадион, на който отборът ще посреща с гордост и тимове от Европа. Поредна победа записа Локомотив Варна в мъжкото ни хандбално първенство. Железничарите надделяха с 43-17 над отбора на Националната спортна академия в отложен мач от 10-я кръг. Варненци наложиха игрово превъзходство още в началните минути и логично се оттеглиха на почивката с значителен аванс 20-10. Най-резултатен за отбора на Локомотив беше Георги Атанасов с 12 гола. В 61-ви пореден двубой варненци демонстрираха класата си, въпреки кадровите проблеми, които тимът напоследък има. Още невъзстановени от травми са Балчев, Юсню, Иванов, Добрев и Чернев. За телевизия Черно море старши треньорът на Локомотив Никола Карастоянов коментира, че е доволен, че момчетата не са подценили двубоя и са подходили сериозно. Следващият шампионатен матч на железничарите е в събота 2 февруари от 16 часа и ще се играе в залата на Първа езикова гимназия във Варна. Баскетболистите на Икономическия университет загубиха с 83-93 като домакини от втория отбор на Академик София в матч от първата петица на родната А-група. И в двата състава липсваха основни играчи, като за икономистите това бяха Цветомир Куртев, Кристиян Кръстев и Мартин Стефанов. Академик пое инициативата още в началото на двубоя и до средата на втората четвърт вече имаше добър аванс. Отборът на Икономическия университет обаче реагира бързо с категорична игра в защита, като след 20-та минута разликата в полза на гостите беше само 3 точки – 47-50. В третата част двата тима се размениха по една серия – 11-0 за Академик, последвана от 10-0 за икономистите. Ново 9-0 за състава от Правец наклони везните в заключителния период, а 3 минути преди края разликата в тяхна полза вече беше над 10 точки и домакините нямаха сили за обрат. 26 точки и 11 борби за Икономическия университет записа Николай Георгиев, а Мартин Коцев завърши с 20 точки и 7 борби. Варненци остават на предпоследната позиция в класирането с 2 загуби. В следващия кръг на 3 февруари икономистите гостуват на Черноморец Бургас. Екипажът Йордан Атанасов и Янаки Янакиев беше отличен като номер 1 в годишните автомобилни награди на Варна. През 2018 година те спечелиха Балканския рали шампионат. 2018 за нас беше много трудна година, но в крайна сметка постигнахме целта спечелването на Балканския рали трофей. За 2019
Имаме планове, но все още търсим финансиране, за може да реализираме нашия проект. Така ли иначе искаме да сменим нашия автомобил с по-нов? То лесно няма нищо, всичко беше тежко. Както споменахме, че от самото начало имахме технически проблеми. Конкуренцията, има конкуренция, но според нас още трябва да се включат с по-силни автомобили, за да има по-голяма конкуренция. Когато има по-голяма конкуренция, има по-голяма гледаемост и за нас става по-трудно, естествено, но и по-сладки са победите. Варна е единственият град със собствени автомобилни награди. За 15-та година по традиция те бяха връчени в края на месец януари. Отличени бяха и призьорите в ретро рали шампионата. За шести път начало на генералното класиране застана екипажът на Автомото ретро клуб Варна Николай Ковачев, Росен Колев с Порше 924. Просто оставаме в историята на този спорт. Какви са амбициите ви за тази година? За тази година, казах, нямам вече никакви амбиции. Достатъчно ми са 6 титли. Ще карам за удоволствие, където мога. Искам да отидем в Румъния да караме. Да има повече изяви от страна на млади хора, да се отразява шампионата и да продължи да съществува, защото той е... Вече 21 сезона са минали, което хич не е малко в тия ужасно трудни условия. Та може би това ще е най-голямата надежда всъщност да го запазим и да е ясно, че той е започнал от Варна. Николай Ковачев триумфира в категорията за майсторско управление, следван от Станимир Стаматов, Анатолий Димитров, Николай Димитров и Йордан Петков. При отборите първо място за Софийският Респорт, следван от Автомото Ретро Клуб Варна и Лада Сливен. Отличията бяха раздадени и на призьорите в отделните класове, както и за най-добри навигатори и механици, а като най-активен участник, включил се във всички ралита и походи от календара през годината, беше награден Анатолий Димитров. Квалификации за световно първенство ще се включи варненската състезателка Зоя Чавдарова, която получи финансиране от Министерството на младежта и спорта за подготовката си. През миналата година от Министерството я подпомогнаха и за закупуването на нова състезателна количка от Италия. Ще участвам при месец на квалификация, май месец на световно. Трябва да покрия два норматива, 2019 и 2020. Тази година сме планирали 6 турнира, нали, за сега, но ще ги удължим още повече, за да може да покрия, т.е. да имам повече точки. Голямата цел пред Зоя е да спечели квота за параолимпиадата през 2020 година. Чавдарова има шанс да стане първата българска представителка в тениса с инвалидни колички на Олимпийски игри. Това се борим моя клуб и Българска федерация да има един състезател, човек с увреждане, за което им благодаря, че ме подкрепят. За да е в оптимална спортна форма, Зоя тренира всеки ден минимум по 3 часа на корта, а след това продължава подготовката си в фитнес залата. Нейният личен треньор е Георги Гиргинов. We'll be right back.